Глинени плочки с клинопис от преди 3000 години могат да се видят в най-новата изложба на Бургаския музей «Гласовете на Вавилон». Те са предоставени от Котленския музей, а в него попадат като дарение от котленеца Петър Матеев, който е потомък на един от най-известните родове във Възрожденския град. В Бургас неговият прадядо Хаджи Матей е известен като ктитор на манастирската църква на остров Света Анастасия. Самият Петър Матеев е изключително интересна личност. Той е завършил английския колеж в остров Малта, след което веднага започва работа в почтенското бюро в Цариград през 1875 година. Точно тогава англичанин Джордж Смит, известният английски археолог, който разчита епоса на Гилгамеш, прави поредната си експедиция в Близкия изток и минава през Цариград, но има нужда от помощник. Препоръчват му Петър Матеев и Петър Матеев му става помощник, само че се смени името, защото в Османската империя е нямало практика човек от така от раята, така да се каже, да е на такава висока позиция. Фактически той е бил помощник на самия Джордж Смит. След което тя правят много голямо пътешествие от Алепо до Басра и се връщат през Ниневия, Вавилон, Ур, при което закупуват едно огромно количество артефакти, от които количество артефакти Петър Матеев задържа тези пет и ги предоставя на Котленското читалище като дарение след освобождението. Ценните експонати са единствените в България. Те са пет на брой и са с различни размери. Това са счетоводни документи, записи за дължими суми, за дължими стоки, които са от някъде в средата на 6 век, се датират от финансови документи на рода LGB. Клинописното писмо представлява най-ранната позната писмена система в света. То се появява преди повече от 3000-летия в Месопотамия. Редките образци от него ще може да се разгледат в Бургаския археологически музей до края на годината.